Значи, виждате, че Господ не е поискал на всеки един човек в Библията си да внесе май. Господ е поискал само на Авраам сина, нали така? Не е поискал на всеки един човек сина. Значи, изпитанията са различни за различните хора. Не дайте да се притеснявате от тия работи. Значи, ако искате да имате вяра, има няколко начина, по които може да се гледа Библията. Значи, хора, които са критикари, философи и критикари, знаете ли как гледат Библията? Те гледат да научат някои факти от Библията, да научат история, да научат теология, доктрина и после да хванат и да спорят с някого. И да докажат, че си глупак. Нали? И по-като докажат, че аз съм глупак, а пък те са много мъдри. Отпечелят от това. Няма, аз не претендирам, че съм умен. Аз искам да имам вяра, не да се правя на умен. Разбираш? Така че това има хора, които просто се занимават и ми задават въпроса. Брат, и аз получавам такива въпроси. Аз в повечето случаи вече и не отговарям на такива въпроси. Брат, така ли трябва да бъде или така трябва да бъде? Защото еди кой си, еди какво си направи. Напомня ми. Аз казвам, мене това не ми влиза в работа. И ти препоръчам и на тебе да не ти влиза в работа, да кой какво е направил, ти гледай ти какво правиш, а не какво другия прави. Тоест занимават се да изучават въпроси, кой какво е направил, за да могат да докажат, че този човек е в грешка. Значи това е грешен подход към Библията. Това е критика. Това е грешен подход към Библията. Друг подход е да гледам себе си в Библията. Колко съм велик, да се видя, или пък да видя колко съм грешен. Значи, аз смятам, че нито едното е добро, нито другото не е добро. Защото ако видя колко много съм грешен, идва отчаяние. Като видиш колко ти е слаба вярата, идва отчаяние. Като видиш колко си праведен, нали, повече, по-праведен от другите, ти идва гордост. Значи гордостта е лошо и отчаянието е лошо. Тогава какво трябва да правим? Това съм намерил. Ето, взимам Библията и чета. И какво ме интересува? Интересува ме кой е Господ, какъв е Господ, какви дела е вършил и върши Господ, какъв характер има Господ. Искам да опозная Него, Неговата сила, Неговите дела, Неговия характер. Изобщо Богопознание. Това е което ме интересува. Богопознание. Как действа Господ? Какво харесва Господ? Изобщо интереса ми да бъде насочен към Господа Исуса Христа. Какво направи Господ на кръста? Какво прави Святия Дух днес? Ето това. И когато твоята мисъл е заета с Господа и с Неговото Слово, но в Словото не търсиш да критикуваш хората, не търсиш да видиш колко си велик или колко си смотан, а в Словото търсиш да видиш кой е Господ, какво прави, какво е правил и така нататък, няма място ни за отчаяние, няма място ни за възгордяване, защото ти не гледаш кой си. Е, някой, примерно, някой каза, брат, еди къде си, нали, в църквата. Отидох да проповявам в една църква. Един друг брат ходил години преди това, нали, българин да служи в църквата. Пастирът казал, повече българин не иска в църквата. Сега, аз не ги знам тия неща. Чак сега го разбирам. И минават години преди той да не покани мене, аз да послужа. Минават години. И след като съм послужил, и пастирът казал, този брат, вика, отдава цялата слава на Бога и е толкова смирен. И аз като го чух, той викам, бре, той за мен ли го казва това? Аз ли съм смирен? И тогава се замислих, смирен ли съм, не съм ли? На мене на ум не ми идва да мисля дали съм смирен или не съм. Мене това не ми е в мисълта. Разбираш ли? Аз не се интересувам от това дали съм смирен. Мен ме интересува Господ, мен ме интересува кой съм аз. Какво? Нали, смисъл такъв. Какъв съм и какво... Нали, така. Мен ме интересува кой е Господ.
И като го каза, аз викам, бре, тоя човек за мен ли го каза това? И викам, се замисли, викам, а, може, възможно е. Нали, ама, викам, няма какво да го мисля това и го оставих като мисъл. Разбираш? Обаче го разбрах пастира. И пастир е готов пак да ме покани. Защото, както казва Господ, Бог на горделивите се противи, на смирените дава благодат. Но, ако почне да разсъждавам върху това колко съм смирен, ей, пастир е казах колко съм смирен, алелуя, аз съм смирен и почваме да се пукаме, че съм смирен. И в един момент ще се възгордея от това, че съм смирен. И няма да стане смирен. И накрая ще стане горделив от това, че съм смирен. Защо? Защото вече почвам да гледам на моето смирение и го виждам като положително нещо, а моето смирение е резултат от неговата благодат. С други думи, няма какво да гледам себе си. Почвам да гледам него, да слушам него, да разсъждавам върху него, слушам неговото слово и така нататък. И в един момент, ти когато слушаш за Бога, разсъждаваш върху Бога, в един момент, имам ли вяра, нямам ли? Мен не ме интересува ли вяра или няма. Това не е моя работа. Аз не мога да премеря вярата. Просто знам едно нещо, че когато гледам към Господа и Неговото дело, че когато слушам Неговото слово, вярата расте. И мен това ме интересува. Аз ще гледам Господа, ще слушам Словото, ще разсъждавам върху Него и докато разсъждавам, тя ще расте вярата. А колко е, това е Негова работа. Мен не ме интересува. В крайна сметка тя вярата ще се види в делата. По какво се разбира? По резултатите. Като почнат да стават резултати в служението, какво показва това? Че има вяра. Като няма резултати в служението, какво показва това? Малка вяра. Но няма нужда дори да гледам колко са резултатите. Защото ако почна да гледам резултатите, пак мога да се възгордея или мога да се отчая. Няма да гледам. Нека другите да гледат. Мен не ме интересува. Това, което трябва да направя, аз да гледам Господа. И ако стане нещо, отдавам славата на Господа, защото Негова е заслугата. Ако не стане нещо, аз съм виновен. Поемам си вината, кротко и спокойно и безопасно. Когато нещо не стане, кой е виновен? Аз. Когато нещо стане, кой го прави? Господ. И тогава няма какво. Няма място за гордост, няма място за притеснение. Ама защо не става това? Ама защо не мога да бъда като този служител или като оня? Ой, мен ме интересува Господ. Нека си вършат работата и аз съм на този принцип. Всеки да си гледа работата. Защо, брате, ти такова служение имаш? Къде го има в Библията така да пътуват и да служат хората? Гледайте си работата. Както аз си гледам работата. Аз пък имам такъв въпрос. Къде пък в Библията има някой да стои на едно място да служи? В Новия Завет. Аз като гледам в Новия Завет, всичките се движат. За мен всички се движат в Деяния на апостолите. То само движение. И Павел, и Петър, и всичките се движат. Аз така го виждам. Други пък виждат, че те стоят на едно място. Като виждат, че стоят на едно място, стой на едно място. Аз ги виждам да се движат, движа се. Кого е съдията? Господ. Гледай си работата и аз си гледам работата и горе. Или не движиш ли се? Ами погледни Деяния на апостолите, погледни Исус. Не, стари завет. Исус се опитаха да го спрат, какво каза Исус? Трябва да отиде в други села, защото за това съм пратен. Митът има въпрос. А не въпрос, аз искам да го насърча да кажа, не се отчаивайте или да ви пада, нали, вярата или отчаяние да идва от хората, какво говорят, дали, защото те ни приемат или отхвърлят. Само аз ще кажа за себе си нещо. Толкова години ми е трябвало да намеря пастир, който говори за Господ. Ще ви кажа защо. Когато гледам една проповед, как е построена, ами понякога толкова се говори за греха, че аз изцяло се фокусирам върху греха. Да. Бог го няма. От време на време някъде споменат за Исус Христос. Други пък говорят за грешките на човека. Нали? Човек почва да гледа себе си, как е сгрешил в миналото, на друго място. И в крайна сметка аз, откакто срещнах Пламен и като видим, и той център постоянно си Христос. Не да философстваме и Господ да стои отстрани, а наистина да говорим за Бога. И аз няма нужда Господ да ви говори лично, както на мен ми е говорил, че трябва всеки ден да слушам по един час или да чета един час проповеди. Но го правете това нещо, защото другите аз ги виждам какво правят. Философия, грях и грешките на човека и в крайна сметка сила от това няма. Ти можеш да разбереш къде ти е греха, можеш да разбереш къде си сбъркал,
Обаче в крайна сметка сила да се пребориш с това няма. Като гледаш на Господ, то ти идва вяра и започваш да се пребориш с тези неща. Точно така. Много правилно го каза това, слава на Бога, да кажем за това нещо. Много правилно го каза. Значи, когато, вижте, аз още един преобраз и те съветвам това като проповед, може да го направиш много е силно. Числа, коя глава беше? 21 глава, 9 и 10 стих. 8 до 10 стих. Числа 21 глава. Значи, когато народа на Израел съгрешава пред Господа, Господ изпраща едни горителни змии или отровни змии. Почват да хапят народа. Народа започва да умира. Моисей се моли. Хората викат на Моисей, спаси ни. Моисей се моли на Бога. Бог каза, направи една дървена дървена. Служи една медна змия. Всеки, който бъде охапен от змията, да не гледа на змията, да не гледа на раната, да гледа на дървената дървена и на медната змия. И Исус каза, както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да издигнат и човешкия син, да всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Ето ти го ключа. Значи, змията е дявола, хапе. Като хапе, рани стават. Колко наранени хора има, колко болни хора има, душевно, физически, духовно, грехове, болести. Греха е болест. Охапват се от сатана, грях, болест. Сега, хората се опитват да си изцеляват раните, да изкарат отровата отвътре, да си изцеляват раните. Опитват се по всякакъв начин да се лекуват. Или пък, примерно, се бият с змията. Кой е най-добрият модел? Най-добрият модел е да гледаш на дървото, кръста, и на медната змия, медта е образ на страдания, Христос, който умря и пострада за нас, и е образ на проклятието ви. Защото змията е проклета, нали? Така, значи Христос, който понесе нашето проклятие, който понесе нашето страдание, нашите грехове, нашите болести, всичко понесе на кръста, това е което трябва да гледаме. Значи като гледаш към Него, имаш сила над змията, имаш сила над раните. Като гледаш раните, не можеш да ги изцелиш. Като гледаш змията, не можеш да победиш. Е, за това хората, някой казва, леле дявола, леле, леле, леле дявола, докато само леле дявола няма победа. Леле, колко съм наранен, брат, колко съм леле, колко съм огорчен, колко съм наранен, колко съм болен, колко съм... Докато разсъждаш върху това, няма изход. Но като погледнеш към Господа, както ти го казваш сега това нещо, от Господа започва да идва благодат и сила. Христос е нашата благодат. И вижте колко е трудно днес църквата да погледне към Христос. Ето ти казваш, колко е трудно да се проповядва за Него. Колко е трудно, защото дявол се опитва по всякакъв начин да ни отклони вниманието от Господа и от Неговите думи. И да ни накара по-човешки, хуманистично, с естествени сили да се опитаме да изпълним закона. Обаче ние нямаме сила да го изпълним, а чрез силата на Святия Дух и чрез силата на Христовия кръст ние можем да изпълним всичко. Когато ти разсъждаваш за Господа, Той се изобразява върху тебе. Когато ти гледаш какво казва, като в огледало, гледайки Божията слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава. Ти гледаш в огледалото Христа. Ти гледаш Него. И Неговия образ постепенно се изобразява в тебе и ти започваш повече и повече да заприличваш на Него. Защото каквото гледаш, на това се превръщаш. Каквото гледаш, това става от тебе. Гледаш Него и постепенно започваш да ставаш като Него. Това е като да ходиш с мъдрия, ставаш мъдър. Да ходиш с силния, ставаш силен. По този начин, общувайки и търсейки Господа, ние ставаме подобни на Него и по този начин ние побеждаваме и грях, и дявол, и болести, и болки, и ставаме силни. Амин? Амин.